И така, в днескашното видео, пичове, ще играем с Chesterfield, да видим как ще се представя билда, който измислих, та нека направо да ви кажа пърковете. Играем с Plunder Instinct, Ace in the Horde, Bond и Calm Spirit. Какво правят пърковете? Първо да почне с Plunder Instinct. Plunder Instinct, разбира се, е да вижда на 32 метра къде има съндъци. Calm Spirit е да сме по-тихи. И Ace in the Hole, когато отворим съндъка и айтема ще ни го дава с адони. За по-големите професионалисти, които ще питат, нали, защо Бонта и Calm Spirit участват в Chesterfield, сега ще ви кажа, че ако от самия съндък успея да изкарам фенерче или кутийка, да мога с Бонта да знам къде има оцеляващи и да мога да чупя куките, а Calm Spirit пак ще ми помогне, за да бъда по-тих един вид, когато го правя. Така че всичко се съвпада добре с 6 билда. Та няма какво повече да ви бавя, пичови, само ще ви помоля да се абонирате за канала ми, да харесате клипа. Другото, което имам и Discord страница, може да влезете в нея, може да ми пишете. Аз там съм мод, всеки ден проверявам дали нещо се е случило. И да, пичови, няма какво повече да се бавим, нека направо отиваме към геймплея. Така, съндък, yes. Точно до нас. Айде да го отваряме направо. You're insane са си бака, бро. Не хитна. И аз съм еднем. Добре, отивам да го спася. Стой тука. Така. Добре, защо сега не скъса хилни? Гледай го. Малумна работа е той пич. Гледай. Пълен шит. Да. Нарочно рязко се смених посоката. Нека меднем. Yo, who the fuck? Тука. Bruh. What are you doing? Bruh. Добре, играй тогава. Оставям та. Що мислиш, че можеш? Добре. Що мислиш, че можеш, пич? Играй самичък. Абе! Такива будали никъде е нямал, пич. Добре, аз съм с Calm Spirit. No. Добре, що не ми рекувърва тъс? Няма как. Добре, аз съм с Calm Spirit. Никой не би трябвало да ме чува. Сега е момента. Айде. Не става от тука. Така. Где да се самоуби? Това ще е интересна игра. Дишай малко. Дишай, май бой. Има още за какво да живееш. Така. Не. Назад. Окей. Няма как. Найми GG. Просто много добри са отборници, както гледахте. Аз много пребах ситуацията тук, ама
Прицаках се, трябваше да тръгна да бягам, не знам какво си помислих. Давай, май бой. Yes. Така, за какво се молим? За какво се молим, гай? За аптечка ни трябва, аптечка. Не, финера, не ми трябва. Има малко от финера, мой да ме спаси. Така... Сега... То се даунат. Ще търсим шак. Хедж. Умирай директно, моля те, по-бързо игра, по-бързо. Хедж, please. Не е тука. О, айде! GG! Без един генератор да направя. Ето е, гайс. Така. Ето ни пичове. На клиниката. Само че... Искам да се намеря... Фък! Добре, това ще бъде интересна игра. Сега го виждаме. Имам времето. Имам парите, имам ресурса. Добре. Така, майбой, извиняй. Идва. Не ме влъквай, кучко. Не ме влъквай, кучко. Окей. Oh my. Супер. Добре, юзваме... Имаме безценните секунди. Той ще динг-донг не, нормали. Викам, бейтнах са много тъп. Бейтнах са, да. Много добре го изигра маняка. Просто аз много тъп са бейтнах. Така, айде да сме чисти, или той... Много палета юзнах, но и много време спечелих, не може да ме отричете. Така, дръпни се, мерси. Така, отваряме този съндък. О! Добре! Кутийка с адон, който чупи по-бързо куки. Това ще е интересно. Къде? О, пич, кажете си тук. Не, много бавно. Карено е бавно, че да е истина. Направо се е изпо... Кое е бавно? Катунг? Окей. Той е с мене, супер се е. Да, че видях да пич, не за друго. Не се слапа, ама видях. No. Окей. Как си и двамата стоят на палета? Окей. Не на агресията така. И не по мен. Жив и здрав. Дали не идва след мене, защото искам да отида да си взема кутийката. Нали? Почест ли? О, фък! Не, далеч от мен изрод проклет, гаден и сипан. Помощ! О, но, бягай. Той отишъл вече там, няма как. Физически няма как, пичове.
Трябва да го жертваме този маняк. Ми се струва. О! Добре, това беше мега найс. Стигай, май бой, моля те. Едно живот че имам, бе. Едно бе. Аре, пич. Оле, тръпни. Няма как просто, няма палета, нищо няма. Айде, взимай ма, GG. GG, айде. Добра игра стана. О, вижте къде е бил хейча. О, тъжно. Добре, много добър обед между другото. Интересно е да видя кой престиже. Така, ето ни. О, играем. О, добре. Сега, чакайте малко. Това е доста интересно. Играем срещу Пинхед и другото, което е, че играем срещу Пинхед е, че кутийката е до нас. Така. Ето, че ни даде мап, който мап не ни върши работа. Как правиш това мап? Виждам генераторите, окей. Малко съм ги забрал маповете, така че ще ме извинявате. Нашата беше ударена, така. Искам сега да отидем за още един съндък и да видим какво ще ни даде. На мен аз търся сега финерче, сега на мен финерче ми трябва. Ключ. О! Добре. Това е интересно. Аре, приятелче, да ти поема Protection Kit-а. Добре, бягай, приятел. Супер. Правилно решение да направи, че чупи. Така. Имаме ключ. Който ключ сега не ни трябва. Искам да отидем да го отминим. Да видим какво ще ни даде другия съндък. И нека сега отидем да наша да й помогнем. Добре, май бой. Окей, айде. Подгоним по нас, така. Аз нямам противи. Супер. И тук ме загуби. Не ме е загубил, пича. Добре, идваме насам. Дропваме го. Супер. Така. Тука волтваме. Тунк. И нас загубиха. Окей. Не, това е много грешно, което го прави. Умря. О! Какво? Окей. Бягай. Минае. Тук. Get out of here! Така, супер. Бягай сега. О, рип, тук на фана. Фана на тясата, пичове. Не, куче. Какво стана? Защо имаш още куки? Хеми не свингна на прозореца. Много се прицакахме, колеги. Че ми да махнем поне кутийката. То той не е дори кутия. Окей. Така, можем ли да я махнем? Сега е момента просто. Не. Кажи ми, че го чупиш. Yes. Добре. Нашия дано да отиде да го спаси. О, не видях куката. Не видях. Рип. Окей. Всичко е наред. Вземаме го. Вземаме го, тунк. Той може да ма хитне. Вай. Пиче, направо ви казвам, направо много лошо стана тука. Бакна, видях го, че бакна. Не. Той казвам, че проблеми, ама. Така, хилни ме. Така. Къде е Самон? Окей. Видях го. Да. Колеги, защо пуснаха 5-6 куки, бе, човек? Аре, бе, игра. 5-6 куки ми пусна. Пич. Пой ми Protection Kit. Хатунг. Ето.
Много лошо. Ами GG. Yes. Окей. Така... О, съндъка направо го виждам, че имам при него. Карта. О, Франкис Демайс ли е той? О, преди да играе с Франкис Демайс. Окей, ревивна го поне. Въх. Окей, хитна ни. Ей, тъпя му Франкис. Окей. Дабъл бакна. Сега е момента. Да не стъквам на 1500 места. Ей, май бой! Ела тука. Така, владваме. Добре, сега е момента. Дропваме го и той пале. И търсим друго. О, ченял. Yes. Come on, my boy. Гони мене. Така. О, това не е ченяла! Фък! Мамка му, колеги. Мамка му. Това не беше ченяла. Аз мислех, че е ченял. Това е бил паледжима, който юзнах, нали? Че накрая ни свалиха и сега ще нахилнат. О, ставки. Окей, хитна ни. Добре, палето е тука. Не тънова, нали? Не тънова. 1000% не тънова. Yes, финер. Добре. Дайте да отворим съндъка. О, и синчак. Благодаря ви, Behavior. Оценям жеста. Имам времето да се позиционирам. Дълни го там. Yes, пичо, yes. Yes. Аре, май бой. Давам ти още животец. Ви става, окей. Само искам да си взема генератор, отивам да я спася. Добре, ще го ставим за по-късно. Знам къде е. Отивам само да я помогна. Трябва да не се осложнят нещата. Просто ме страх да не влезе в second stage. Така че... Ето ме. Come on, my boy. Дайте хилним. Бягай. Дайте да седим наблизко. Окей. Ех, има море. Има гадното море. Пич. Ева тука. Окей. Ей, че се дропнах флашлайта. Окей. Пум. Окей. Тук ще стане интересната. Бак. Дропвам го и пале. Юзвам шака, защото ни остава един генератор, не за друго. То искам да ме подгони. Подгони ма, май бой. Така. Ако отири ли? Добре, отири. Супер сме пичове. Добре, насам идва, окей. Няма да преча на наша, нека го чейсва. Ого. Little ghost face boy. Това беше близко, гайс. Това беше инсейн близко.
Добре, имаме второ пале. Окей. Да, добре. It can't be, please, boy, please, не давай, не. Аре, май бой, моля се, бе. Моля се, май бой, мерце, май бой, мерце. Да, no wet. Да, имаш и той. Съжалявам, май бой, наистина съжалявам, пич. Не съм искал. Отваря ли exit gate-а? Добре. Къде беше тъпи exit gate? Съжалявам за моят човек. Наистина са жертва за мене. Оценям. Ето го ново е, да. Ама няма смисъл да го чупим. Отваря. GG. Ето го съндък. Тук... Молим се за... Ко се молим? За примерно някакво финерче отново. Пиратка. Това ще е много лошо. Само тя да го спася. Окей. Тя идем? А, не го уцели. Добре. Не тънова, което е най-хубавото. Да го вземем този ген набързо. Не, бъди мъжа. Някак. Не, много гадно се набих у него. Ланшот нама заради Адона се. Аз много гадно се набих у него. Аре, пич. Добре, бе, какво прави пича, бе? Леко дет сме. То сме блоква на мастийник. О! Добре! Респект! Окей, то се не е много добър. Добре. Стана кутийка, нищо не успяхме да направим. Но нека да отидем към шака да си вземем ключа. То много добър респект направи пича. Евалата. По принцип, но ако беше друг убиец, бях дед. Буквално. Пича знае, пича много добре го направи. Браво. Доволен съм. Няма как да го спася. Аз предполагам да изчакам и пак с хеча, защото имаме ключ. I'm sorry, my bro. Просто няма как да стане пич. Няма... И да дойде човек ще тръгне към мене. Няма как, sorry пич. Хубаво, че съм убива, мерси брат, мерси. Тей, хеч. Дори да го затворя, аз имам ключ, сам трябва да го намерим. Добре. Какво? Къде беше там, бе? Добре, видях го, спокойно. Пич, не. Къде беше, къде? Yes. Yes! Майко, добре. Мале, чакай, че ще направо сърцето ми ще да фръкне. О, добре. Мале, как замахна. Това беше много брутален ескейп. Че стигнахме края на епизода и сега е време да дадем субективно мнение, мое лично мнение за билда, как се е представил. Нека да оценим пърковите като цяло билда. И нека първо да започнем с този пърк, как се речеше,
Plunder Instinct, общо взето бих казал, че Пърка е много добре се представи. Бих му казал едно солидно 9 от 10, защото просто за да намерим тия айтеми, да направим флашлайт сейфове, поне имахме един-два флашлайт сейфа. Както и избягахме един път с хедча, и то е защото използвахме Plunder Instinct и ни даде ключ. И така бих казал 9 от 10. Защото просто имахме един-два ескейпа точно заради Plunder Instinct. Така, Бонта бих му дал едно 8 от 10, защото Пърка беше полезен, особено при някои ситуации за Flashlight Safe. И особено пак в ситуации, в които просто съм хитнат и отивам с Survivor да са хилна. Разбира се, тия части от самия епизод съм ги отрязал, защото искам да остана само най-важните части, като например когато килъра ме гони и когато спасявам хора. Това, че се хилвам и че съм правил генератор, вече сте го виждали 100 пъти, няма смисъл да го гледате пак. И да, бих казал 8-10 за Бонта. Кам Спирита му давам едно 7 от 10 и сега ще ви кажа защо 7 от 10, просто нямаш такива убийци, които просто Кам Спирита да ми бъде полезен. Да, може съндъците съм ги отварял по-тихо, може някои неща съм ги правил по-тихо, но общо взето за самия Кам Спирит трябва да играете, трябва да ви се пани определен убиец, който да го контролира Кам Спирита, нещо като убиеца Спирит или като доктора. Такива убийци трябва да даде, че Кам Спирита да е контра. Така че му давам 7 от 10. Или не, дори не 7 от 10, бих казал 6 от 10. 6 от 10 точно. Такава ще е оценката. И последния път Case in the Hole му давам пак 9 от 10. Както на Plunder Instinct, защото Пърка се представя на ниво, да, както очаквахме. Взимаме айтема и той ни го дава Садони. Какво повече искаме от Plunder Instinct? И да, пичове, това ще е края на епизода, само нека да дадем субективно мнение на целия билд. За целия билд, общо взето лично мое мнение, му давам 8 от 10. Не е зле, особено за началните, които започват с Dead by Daylight, този билд че е много полезен за тях. Защото просто си фармят айтеми, точно този билд е за фармене на айтеми, постоянно отваряте съндъци, взимате си айтеми и бягайте с тях. И да, това ще е края на епизода, пичове. Аз бях DragonWolf BG. Ще ви помоля само като за финал да се абонирате за канала ми, да харесате и да споделите с приятеля. Другото, което е да не забравяйте да посетите Discord сервера, който аз съм мод там. Когато пишете, само ме тагвайте, аз винаги ще ви отговарям. Ако искате да играем, пак ще ви отговарям. И да, пичове, това ще е края на епизода и чао от мен.